Здравейте, драги зрители! Аз съм Мария Лале. А аз съм Стефан Михалев. А това е първият епизод на ежемесечния бюлетин на Ученическият съвет. Това лято, по идея на господин Мануел Димитров, педагогическият ни съветник, на нередовно заседание взехме решението да заснемаме ежемесечен бюлетин на гимназията. В това предаване ще разглеждаме най-значимите събития през миналия месец. Ще каним гости за коментар, ще провеждаме дебати и ще итерираме водещи личности. Преди седмица приключи борсата за учебници, като на нея бяха регистрирани 269 учебника, от които 194 бяха продадени. Каним всеки от вас регистрирал учебник да заповяда в стаята на педагогическия съветник, за да получи парите си. От 13:10 до 13:45. Следващата инициатива по календара на Ученическият съвет е отбелязването на Деня на Кърджали, а именно 21 октомври. По този случай ще приготвим плакат с стари и нови снимки на града, които ще ви представим на информационното табло. Друго предстоящо събитие по календар е отбелязването на Вси светии, познат на учениците ни като Хелоуин. Тъй като до събитието остават 20 дни, ви отправяме молба в коментарите отдолу да дадете нови идеи и предложения за тази годишното му провеждане. Благодарим ви за вниманието. Ако идеята ви е харесала, може да се абонирате за YouTube канала ни и да ни последвате във Facebook.